Здравейте! Днес ще ви представя примерни теми за подготовка на професионалисти в областта на психологията, както и учащи. Това ще бъде част от вашето обучение по английски, наред с общ английски, който ще ви помогне да превъзмогнете езиковата бариера и да се чувствате комфортно на своето работно място, независимо дали то е в чужбина или с чуждестранни клиенти в България. Примерни теми включват централната нервна система, периферна нервна система, мозъка, части на мозъка, perception and sensation, възприятие и чувствителност, биологични ритми, съзнание, памет, учене, интелигентност, език, личност, емоции, мотивация, стрес и справяне с него, теории на психологията, които са разгледани в исторически ред, структурализъм, функционализъм, поведенческа теория, гесталт, когнитивна теория, психодинамична, еволюционна, поведенческа генетика, хуманистична психология, здравна психология и научния метод, който се използва в психологията. Други теми, ако работите с деца и непълнолетни, психология на развитието, културна психология, социална психология и индивида, съответно групата, психология, психологични термини и теми, свързани с обучение и изследвания, research and experiments, както и теми, свързани с различните психични заболявания и тяхното лечение. Също така кариерни възможности за психолози. Сега ще разгледаме, например, как изглеждат някои от уроците. Те включват теми, тук съм отворила психични заболявания, те включват теми, които включват въпроси за дискусия, текстове за четене с разбиране и упражнения за слушане, както и видеа. Въпросите включват, например, how do mental health professionals diagnose mental disorders, what kind of information is important when making a diagnosis. Виждате тук, четем за Diagnostic and Statistical Manual. Упражнението за слушане включва диалог между студент и професор, които говорят за притесненията на пациентката. По-натам се дискутират въпроси като how can clinicians differentiate normal worrying from an anxiety disorder или what are some common mood disorders, като това цели да се подбуди паметта на учещия, да сподели това, което вече е научил, както и бележки на доктор от негова среща с клиент или пациент. Упражнението за слушане включва разговор между двама психолози относно тяхен пациент. Знаете, в Англия и в Щатите много често психолозите предписват лекарства, съответно техните клиенти са и пациенти. Има упражнение за слушане с true false questions отново за слушане. 1 in 5 people experience depression at some stage in their lives. Това упражнение е относно депресия. Понатам има видео относно anxiety, тревожност. Съответно, ако се интересувате от лечението и взаимодействие с психиатри, има теми относно личностни разстройства. What are some common symptoms of schizophrenia? How can parents identify the mental disorders in children? Съответно, говорят за ADHD, за скизофрения, за disorganized, catatonic, paranoid schizophrenia and dissociative disorders. And furthermore, съответно говорят за личностни разстройства, като параноидно, шизоидно, шизотипно, антиобществено, гранично, хистрионично, нарцистично. И тук се разискват теми като защо може лечението на личностните разстройства да бъде
трудно и How can a person's personality disorder cause harm to others? Едно друго видео. Listen, people who have anxiety disorders will do anything to get rid of these distressing thoughts and feelings. Cognitive Което отново е свързано с специалността. Благодаря ви, че гледахте. За допълнителна информация, моля пишете на eslforpros@gmail.com. For е цифра 4. eslforpros@gmail.com. Чао, чао!